Пакистан? Mm-hmm. Ведь у вас Пакистан одна. Да, Пакистан. Марван говорит, дай аж пари. Сига, аж дай Марван пари. Ты как поговори. Аз знам, всичко човек говори дай аз пари. Аз не дай пари, нема виза, нема карта. Само аз чакам. Ето ти даде пари, още колко се даваш? Марлан говори дай аз пари. Не говори Марлан. И после какво и жерце ми, той има проблем, не знам какво, поне нема към кой да се обърнеш. Говори дай аз пари после. После карта дай аз пари. Добре, иди при Марлан да ти оправи картата, аз ти дам пари. Аз ти дам пари. Иди, аз ти дам другата седмица пари, за да несеш на Марлан. Аз говори, Марлан, не харесвам ти, ти знаеш ли? Не харесва мен ли? Да. Не знам. То, ти отивам имиграция, ти говори, кръпсен добре, кръпсен не добре. Всичко човек говори кръпсен, дай аз пари. Ти само говори не кръпсен, добре? Защо ти харесвам? Еми не харесвам корупцията! Защо всичко човек харесвам ти? После ти говори, ти кръпсен. Кой ги харесвам ти после? Няма! Еми, те са корумпирани, не са ли корумпирани на Бил? Айде, те кажи, Само ти говори, няма тук проблем, няма кръпсен, няма. Мишо дай пари, Марлан дай пари, всичко дай пари. Сега отивам, Мишо лав, дай. Мишо друго ми миче, защо? Мишо знам, че сега идвам тук, после, знаеш ли? Не. Кой не е харесвам ти? Защо всичко айде, говори, дай аз пари? Ти ни даде пари, няма. Ми няма да ги дам пари. Как ще ги дам пари? Да, аз знам, майка. Аз говори сега. Как ще ги дам пари? Няма прави пари. Аз не дай значи, пари, виж, няма. Зия как е, както да речем, нали, некои. Но човек, когато си е в правото, може да му искаш пари. Зия даве пари, 100 евро Мишо. Добре, Мишо прави карта. Защо? Мишо... Добре, да защо 200 евро? 100 евро